Фенове на игрите, както и на League of Legends. Здравейте, аз съм Дан 90 Блок. Писате къде се намирам? Намира се в България, мол, както виждате. И естествено съм на League of Legends финалите на Африка TV и представям ви един човек, който обича да стримва. Обича да играе League of Legends. Представи се с няколко думи. Здравейте, аз съм Силиан Дърс, стримър. Пожелавам ти да стигнеш още по-голям ранг в лигата. И аз се надявам да успеем този сезон да добутим до Diamond поне. Някой отбор ще участваш ли? Не, не планирам да участвам, просто защото не съм на това ниво, не ми е това целта. Бъдеще? Бъдеще ще видим как ще покаже бъдеще. Да, не знам. Идам да те питам едно нещо. В принцип на аниме събитията и на аниме Експо, и на Анивенче има League of Legends, ще дойдеш? Разбира се, там съм, може да се намеря. Здравей, Стефане, разкажи малко повече за теб. Аз съм Бронз Пети, не може да се намеря. Бронз Пети? Бате, аз съм Бронз Пети, питай. Разкажи ми за любимата ти линия в лигата. Линия Трол, значи тя е много забавна. Играе се с Алистър на АП. Или Блицкранг АП и стават много добре нещата. Ти имаш топ с шансо и правите много легендарни плейове, ако не стават поне в чудовата. И след това, когато купите брутално и хубаво, просто пишете тук и за себе какво интересно играта. Той е GG! Да, аз кажи малко, коя ти е любимата музика? Шапка ми стоя! Прави се. Как може да ви намерим вашите стрим акаунти? Да. Намериш някой да играе АП Алистър по много брутален начин, как съм? Моят канал е Фобо 7. А твоя? Стефан, какви беше? Значи, Стефчо, пожелавам ти да излезеш от бронза. Може би някой ден и те ще бъдат. Така че бъдещи машини, които играете. Единствен начин да стигнеш. Напред си отбор. И другото нещо да си направите отбор. Да, трябва да си направите отбор, който да е само от Алистър. Едно време им помня си, че League of Legends имаше много такива за... Билно за мод, където самите чемпове си приличат. Помните ли го? Имаше си тези знаки. Това е най-уникалният герой. Защо? Има ултимат, който е 80% от демиджа и ставаш уникално танки и имаш АМ билд и
А колко време имате във вашия канал? Значи, пожелавам този боец Стефан да има повече фенове. Това е само с 3 дена. Знаеш ли, че за тия 3 дена ще имаш и още повече фенове? He has been some of the star players here. Да сте живи и здрави! Уууу!